Сиводрежко и Бързобежко. В една гора, сред буки стари, две зайчета, добри другари, живели дружно и честито, и в дъжд, и в слънце, на открито. Под клонес бук спял Сиводрежко, под млада шипка Бързобежко. За тях от всичко на земята най-хубава била гората. Гората, дето са родени, гората с клоните зелени, с дъха на ягодите пресни и веселите птичи песни. Но ето, че дошлата дява, лисица хитра и лукава, пристъпвала безшумно, леко и в тъмно виждала далеко. Тя дупка, скрита и дълбока, изровила си край потока. Изтръпнали в гората всички, замлъкнали щурци и птички, и бързокрила като вятър, разпръснала се новината. Пазете се, щом падне мрак, в гората се е вмъкнал враг. Какво да правим, Сиводрежко? Къде да идем, Бързобежко? От всеки шум сега се плаша. И аз, гората си е наша, знам всяко долче и пътечка. А някъде да шумне клечка и сърчицето ми се свива. Не, тъй не може, тъй не бива. Сега, когато слънце грее, по-малко ме е страх от нея, но вечер... Ах, кажи ми, братко, ще спим ли пак спокойно, сладко? Чак в тъмно зайците решили, че още утре с дружни сили в най-хубавият горски кът къщурка ще си построят. Подпорки ще намерят прави, ще преплетат клонаци здрави, да няма нежелани гости, здрав пън вратата ще залости. Па нека дебне, нека слуша отвънка старата хитруша. Строежът почва утре, но ще спим ли тая нощ? Дано! Изгряла ясна месечинка и всяка горска животинка се спотаила в тъмнината, но всички тая нощ в гората останали до късно будни. И само два фенера чудни блестели в клоните на бука, набухала очите. Тука, като същински часовой, на пос в нощта останал той. Най-после светнала зорницата, на лов не ходила лисицата. Сред шипковите храсти скрита запяла птичка гласовита. Подскочил Бързобежко. Ах, дали таз сутрин се успах? А днес започваме строежа? Не, а още е русата свежа и как е хубаво взори. Едно, две, три, едно, две, три, гимнастика да се направи. Сега бегом, живот и здраве, до вечера ще е готова и нашата къщурка нова. Ще почваме ли? Съм навече, извикал още отдалече засмян и весел Бързобежко. Приятелят му, Сиводрежко, огрян от първите лъчи, разтъркал сънено очи. А дойде ли? Ех, че си припрян. Я чуй, съседът ми Мецан пъхти хърка, тъй че аз не съм поспал дори час. Все буден съм лежал нощес, да почнем утре вместо днес. Отново румена зора огряла старата гора и Бързобежко втори път дошъл къщурка да строят. Но Сиводрежко рекал пак. Не мога днес, ей, в този крак ми влезе трънче и боли, като че имам 100 игли. Повярвай, иде ми да плача. Да дирим доктора, кълвача, че млад съм и не ми се мре. Строежът утре. Е, добре. И пъргавият Бързобежко за трети път при Сиводрежко дошъл с любезната покана да почват работа отрано, а Сиводрежко пак не става. Виж, рекал. Облак се задава и нищо чудно изведнъж да рукне над гората дъжд.
А в дъжд не ходи комалиса. Зато и спокойно прибери се. Легни си в мекичката шума. Ще почнем утре. Честна дума. Дошъл очаквания ден, но бързобежко спрял смутен. Полазили го хладни тръпки, видял наблизо пресни стъпки, усетил лоша миризма, разбрал. Била е тук сама, наскоро хитрата лисица. И паднала една сълзица по буската на бързобежко, навелоши, въздъхнал тежко. Ах, братко мой, останах сам, изяла те лиса, знам. Хей, тук съм, тук съм, стига плака, извикал някой от шумака. Проскубан, с дрешка изподрана, от злите ногти на лисана и с нос червен като черешка, след миг изкочил сиво дрешко. Е, утре ще строим, нали? Па ако ще и да вали, замолил бързобежко пак, а сиводрешко викнал: как? От утре, братко, полза няма. Днес почваме строежа двама. Намерили си здрави клони и остри трънчета, пирони, събрали камъчета чисти, донесли папратови листи и зайчетата с дружни сили каштурка чудна построили. Каштурка с покрив и вратичка, посред гората сам самичка, а щом се мръкнало навън, вратичката подпрели с пън. Мъх зайчетата си послали, прегърнали се и заспали. А лиса, гладна и сърдита, излязла в тъмното да скита. Върви и мисли: по погрешка изпуснах с нощи сиво дрешко, но тази вечер ще го хвана. И до каштурката лисана по прясна заешка следа дошла безшумно, но беда. Ни дупка има, ни пролука. Как да се вмъкне лиса тука? Сумтяла, близала мустак и гладна си отишла пак. Лисана тръгнала на слуки през три бърда, през 10 чуки, за лов не стъпила в гората, до днес комата у пашата. Но там, сред ягодите пресни, там, дето птички пеят песни, все още, като костенурка, се гуши заешка каштурка. Там гости разни животинки и бръмбърчета и калинки са винаги добре дошли на завет в дъжд и в буризли, на сладки приказки през май, в студа на чаша горски чай.